Това видео е качено веднага след деня, в който сте се напили на свиня, припаднали сте някъде и сте забравили за новогодишните си обещания. Само спокойно, най-вероятно и аз на 31-ви съм седял повръщан в някой храст. Обаче днес няма да си говорим за това кой как е изпаднал на 31-ви издрейте си, а ще си говорим за това, което сте си обещали, че ще направите, но така и не сте го направили и най-вероятно никога няма да го направите. Ще ви дам себе си за пример, още преди време, когато бях малък и дебел и исках да отслабна, го отлагах супер дълго време, просто защото сега не е било добрия момент, сега не е времето, в което трябва да го започна, то сега е студено, пък после е топло, са не ми се занимава седи какво си, са не ми се занимава седи що си. Просто до момента, в който не решите, че това нещо трябва да го направите и трябва да го направите веднага. Ако сте решили да направите нещо, не го отлагайте изобщо. Направете го в същия момент, в който идеята ви е хрумнала. Най-добре е това нещо да се случи в същия ден. Отложите ли го за другия ден, тогава ще си намерите някакво друго глупаво извинение. Така продължение на няколко дни, най-вероятно ще забравите това, което сте искали да направите. Да започнем с идеята ми да започна да качвам TikTok видеа. В момента, в който прецених, че това нещо мога да го правя и искам да го правя, веднага направих няколко видеа и ги пратих на Венци Зисов, някъде тук ще видите чата с него. Пратих му и питах го дали според него тези видеа стават за гледане в TikTok. И просто се чудих той какво ще отговори като цяло. Отговорът му беше, че са добри, направо да ги качвам, поне това беше по мой спомен. И естествено това, което направих, е веднага да ги кача. Мина се малко време, видях, че нещата вървят окей и си бях поставил за цел да качвам един месец всеки ден. Мина се този месец, мислех да започна да качвам 3 видеа на седмица, но някак си хъсала в мен не ми позволи да качвам толкова малко. Просто когато имах да правя по-малко, отколкото съм свикнал да правя, се чувства, че седно не съм вършил нищо през деня. И това, което се случи, е, че 6 месеца подред качвах абсолютно всеки ден видеа в TikTok. Аз обаче искам да вадя пари от това, което правя, просто защото то отнема изключително много време и ресурси от моя ден. Записах на Никола Томов и Станислав Чакъров, които държат Proof Nutrition. Просто защото знам момчетата от доста време, знам как са тръгнали и знам, че няма да излъжат хората. Мина се малко време и Никола Томов ми отговори, като с него се разбрахме да ми пратят продукти, които да пробвам и ако преценя, че са достатъчно качествени, ще започнем да работим заедно, като качвам техни реклами тук в Instagram, TikTok и така нататък. И ето как вече работим с тях. Ако искате да помогнете на мен и на канала ми, може да използвате моя промокод PRESI10 в техния сайт за 10% отстъпка. Като си спомням, целта тогава ми беше до рожденият ми ден, който е на 1 юни, да направи 1500 последователя. Дори по някое време ми се струваше за невъзможно, имайки преди час започвам от нищото, никой не ме знае, няма как да направя колаборация с някой и снимам от някакъв телефон. Но какво стана? До рождения си ден бяхте 3000 човека, мисля, че нещо от сорта, което е двойно на това, което си представях. Следващата цел естествено беше да направим 8000 човека до нова година, което няма да се случи, защото спрях да качвам в TikTok официално. Единствено нещо, което ще правя, е да бъде реклама на видеата, които виждате тук в YouTube. Просто защото платформата е преклено глупава, но за това нещо ще си говорим друг път. Също нещо стана и с идеята ми да започна да тренирам като цяло. Единственото нещо, което трябва да направите е момента, в който прецените, че искате да направите нещо с живота си, е да почнете веднага, без значение по колко малумен начин ще започнете и как ще се развият нещата. Ако дойде някакъв проблем, стига да имате достатъчно воля да преминете през този проблем, ще сте научили много повече, ще останете по-дълго в играта, ще се научили нещо ново и ще развивате себе си в много насоки, не само това нещо да е било вързано с отслабване, правене на пари или каквото и да било. Като моите трансформации от дебел, слаб, средно развит, всеки такива глупости, мога да ги видите тук по екраните си, ще ви ги пусна, за да видите реално как съм променил формата си, ще видите и началото, как всъщност аз започнах, след това как се преебах и как продължих напред и така нататък. Качвам това видео на първи, просто за да мога да ви хвана още от сега и нещата, които искате да направите, наистина да ги направите още от днес. Без значение какво трябва да правите до вечера, утре, други ден, какво е времето, какво ви се яде, какво не ви се прави, просто започнете да го правите сега. Това ще бъде от днешното видео. Ус!